Healthy Morning продължава с рубриката Здравна информация. Казвам добро утро на Татяна Градашка. Добро утро. Добро утро на теб. Как си? Радвам се да те видя отново. Ами, много добре се чувствам и благодаря. Говорихме за застраховките с спестовен характер при предишното ти гостуване. Днес ще говорим за здравните застраховки. Здравните застраховки са възможност, при която чрез средства, които ние преценим в годишен порядък, може да стигнем по бърз начин до здравни заведения от определени категории. До ядрено-магнитни резонанси, до изследвания, до лабораторни изследвания. И това може да стане напълно безплатно или с определен процент самоучастие, в зависимост от програмата, която сме си избрали. И нещо, върху което ще обърна внимание. Здравните застраховки нямат спестовен характер. Да, това мисля, че е важно, но сега като те слушам за всички тези изследвания, които спомена, знаят ли хората, които ви търсят, че има такива здравни застраховки и че те покриват именно тези прегледи, защото аз лично смятам, че населението не е така информирано по тази тема. Ами в последно време тази информация започна да стига до все повече хора и това, което правя аз и моите колеги е именно да разкажем на повече хора и да знаят, че това съществува и ние можем да се възползваме и в България от всички програми и възможности, които ни дават здравните застраховки. Имаме вече здравна застраховка, приемам, че сме си направили. Какви покрития рискове има тя? В пространството съществуват различни като пакети здравни застраховки, като основните, тези, които ги има почти при всички застрахователи, това са болнична, доболнична помощ, които се водят основни. Към тях всеки един човек може да прикачи било телемедицина, било дентална медицина, било рехабилитация, медицински средства, телемедицина. Това е въпрос на желание и на избор. Би ли ни казала какво покриват обаче всички тези пакети, защото хайде за денталната медицина, може би хората имат някакви познания, но за другите, за тази телемедицина, може би хората не знаят. Ще започна с основните пакети, които са изключително важни. Това е доболничната помощ. Това ще рече, че при събитие, което ни се случва, свързано с нашето физическо здраве, ние можем да имаме първичен, вторичен преглед, всички клинични изследвания, било лаборатории, било ядрено-магнитни резонанси, в специализирани болнични заведения, които са в списъка, с който работи съответния застраховател. Когато някое заведение не участва в този списък, чрез самоучастие ние отново можем да се възползваме и част от средствата ще ни бъдат възстановени. Когато говорим за болнична помощ, това означава, че ако имаме нужда от лечение в болницата, от определени оперативни намеси, всичко това отново ще ни бъде безплатно. Телемедицината е нещо невероятно и в последните години така е важно за всички нас. Когато ни се установи диагноза, при която ни е необходима няколко независими мнения, въз основа на телемедицината ние можем тези мнения да ги получим от специалисти в тази област. И едно от важните неща, на което ще обърна внимание, е профилактиката като пакет. Това е много важна тема. Благодаря ти, че я засягаш и благодаря, че има наистина в тези здравни пакети. Защото именно превенцията в каквато и да е област в нашия живот е в основата, каквото и да не се случи. В този случай, каквото и заболяване да имам, да имаме, то да е в начален стадий, т.е. да имаме възможност след това да се справим с този наш здравен проблем. А само здравите хора ли могат да се възползват от тези здравни застраховки, за които ти говориш? Всеки застраховател има здравни въпросници, които здравни въпросници ние трябва внимателно и отговорно да сме попълнили. Има отдели, които определят нашия риск. И те преценяват доколко могат да поемат риск и за заболявания, които
са наши от преди това, но мога да ви уверя, че по-голяма част от застрахователите поемат този риск. А какви са предимствата, които получаваме от тази програма? Чрез една здравна застраховка ние имаме възможност 24 часа да се обърнем при необходимост към съответния застраховател. Тези програми са за територията на България. Телемедицината е другата полза, от която ние можем да се възползваме, и нещо много съществено. Тези програми могат да бъдат индивидуални, а могат да бъдат и групови. Тоест, могат фирми да се възползват и държавата и българският законодател е дал възможност, когато става въпрос за фирмени здравни застраховки, да имаме облекчение до 60 лева месечно. Е, което наистина е важно. И на финала на нашия разговор? Както здравните застраховки, така и по принцип самото застраховане е програма, която, или по-точно нещо, което ние не можем да го купим, когато имаме необходимост от него. Ние трябва преди това да сме го имали, да сме се възползвали от тази възможност и при събитие, свързано с нашето здраве, да има към кого да се обърнем, и по този начин ние живеем по-спокойно и по-предвидимо. Чудесен финал, благодаря ти. А вие, уважаеми зрители, останете с Healthy Morning.